Thank you, Mr. Greenberg. Good morning, добро утро. Благодаря, господин Гринберг. Аз съм заместник председател и представител на УНИСЕФ. Казвам се Карл Виньо и за мен е удоволствие да се присъединя към вашата конференция. До 1 милиард души, 15% от населението на Земята са хора с увреждания. ДАК трябва да се насърчава и да се подкрепя, без всякакви въпроси. Обаче, според последния ни доклад за децата с увреждания, се вижда, че 240 милиона деца с увреждания, което е 10% от децата, които са без достатъчно грижи. Този световен доклад може да бъде намерен онлайн и той показва, че хората, децата с увреждания в сравнение с другите деца без увреждания са 24% по-малко вероятни да получат помощ, 42% по-малко вероятно да укрепят своите умения за числови умения и 40% по-голяма вероятност никога да не са ходили на училище в България. Последните данни от Министерството на образованието и науката показват, че днес има 25 000 деца с увреждания и специални нужди в детски градини и училища в България. Сред тях 15 000 имат множествени увреждания, церебрална парализа и други увреждания, деца от аутистичния спектър, с интелектуални затруднения и комуникацията с останалите и ученето е предизвикателство за вас. Какво да направим, за да подкрепим тези деца? В УНИЦЕФ ние вярваме, че допълващите технологии са мощен инструмент за изпълняване на нашите умения и да им позволим те да учат и да участват във всеки аспект от живота. От 2016 година сме работили ръка за ръка с Министерството на образованието и науката и Фундация Асист, както и с регионалните центрове за подкрепа на процеса на приобщаващо образование, с помощта на общността, определени центрове, специализирани училища и центрове, за да се повишава информираността, за да се използва повече дак технологиите. Например, адаптирахме за България лесен за използване инструмент Seaboard. Предполагам, че повечето от вас знаят за него. Тези, които не го познават, да влезат в онлайн и да видят какво е това Seaboard. Подкрепихме въвеждането на един интерактивен инструмент в globalsymbols.com и Board Builder. Всички те са на разположение безплатно на български. Подкрепихме 1000 професионалисти, обучихме ги по ДАК. А сега с Фундация АСИСТ и с министъра на образованието и науката учредяваме национален екип от обучители и сега изграждаме капацитета на над 30 професионалисти. Това ще стане през 2024 година. Посредством мрежата регионални центрове установяваме общности за професионално учене. Посредством този проект 500 деца, които са невербални, ще получат подкрепа. Активно подкрепяме министра на образованието и науката за сегашната преработка на Закона за образованието и предучилищното образование, за да може да има ясни клаузи за систематичното вкарване на ДАК. Сега е важен момент, за да може ДАК да се вкара в законодателството, за да може всяко дете, което има нужда от него, да има достъп до ДАК и да бъде подкрепен от професионалисти. Днес е важен ден. Имаме много участници в тази конференция. Има
представители на много и важни институции и това означава, че сме на прав път. УНИЦЕФ ще продължи да подкрепя всички национални и международни усилия за постигане на вашата цел. Пожелавам ви отлична конференция и 3 дни да се учите един от друг, да обменете опит, но и да